Родопа Лифт ЕОД. Ало? Ало? Може ли да включите асансьора? Искам на първия етаж да отида. Имате ли чип за асансьора? Да, имам чип. Ами маркирайте чипа и натиснете копчето. Тръгна. Много ви благодаря. Много сте любезна. Довиждане. Родопа Лифт ЕОД. Ало? Ало? От асансьора в Обеля се обаждам. Заседнахме преди 2 часа. Казахте, че екип е тръгнал насам. Да не идва от Варна. Сега ще звънна на колегите да проверя. Задръжте на линия. Ало, колеги? Дали сте близо вече до Обеля, че ми звънят заседналите там вече 5-ти път? О, колежки, ама ние току-що седнахме да мушнем по едно кебабче в Дружба, бе. Че вкусно. Айде, приятен апетит тогава. Няма зор. Поздрави на Кунцев. Айде, чао. Ало, госпожо, идват колегите. Идват, там са. Там са. Родопа Лифт ЕОД. Ало? Ало. Докато се движи асансьора, над главата ми се образува въздушна възглавница и ми пречи да дишам. Госпожо, възглавницата е за безопасност. Ако случайно асансьора вземе да спре рязко, да не се ударите. Ако пък толкова много ви дразни, вземете да я спукате, да излезе въздуха. Ако пък не, взем да ви изпратим и на вас екип. Родопа Лифт ЕОД. Ало? Ало? Може ли да включите асансьора? Искам да се върна на 8-ми етаж. Имате ли чип за асансьора? Да, имам чип. Ами маркирайте и натиснете копчето. Тръгна. Много ви благодаря. Много сте любезна. Довиждане! Родопа Лифт ЕОД. Ало?